Ali, go Ali. И пак се държа като рок звезда, пътя е равен на времето по скоростта, толкова оригинален, че имам воден знак. И даже града, че съм зодия рак, гената реже се при фамилия Тоника. Всеки път отговарям с какво ти кара, особено когато минам какво ти кара. На 30 вече много пика, може би защото пия много вода. Чувствам нещо, но защо е вина и какво означава да събуваш кобра в крака. Изпекал ме една огромна синя в условия на горски пожар. Ако трябваше да дадем и сурови сърца, никой не е безсмъртен, Битай Марадона умря. Си отвори уста и се превръща на човек от подобна муха. Също така, че е срамота твоята приятелка да трябва да си ходи сама. Космонавта, хвърля на илон на луната, луната на точното номер да няма. Рига море банда и подарявам копка на Сантра. Чувай като манеке, стой на място, неподвижно. Стой, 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 цувай като манеке, стой на място, неподвижно. Стой, стой, стой. 3, 2, 1, говоря за крем биршите, кое е пишлене. Ще кажа за пореден от мен, пишлене. Толкова е смешно. Тя слуша трапа, но пък и Депеш Мод. Sophisticated, като си смесен. Не си намирал като това хидва беке. Това е за лимузини и за милите ривари, дето ни намират мили. Кажи всичките си три обиди и се замисли да един си пише, който ми носи до вратата при Годспиди. Воза се на Волга, прав бон вояж, вътре не намират нито един компромат. Виден на хименит, пичи и световен цар, ма ме видиш да браз педал до формат. Неопределен хонорар, 10 000 да оправим държавата и да вземет ни пари. Месеце за винаги има много примери, че няма да се примирим. Танцувай като стоя още 4 бара. Това не е протест, това за мен е наслада. Престор, спрете да сляза, време за танца.